Вернемся сразу за стадион. Сейчас стадион. Я вам только покажу. Ты готовый? Готовый? Айде, почнем. Добре, господин Савев, какви са решенията на общото събрание? Ами аз предлагам за общото събрание да говорят представителите на акционерите. Добре, вашите избори тогава от общото събрание. Или? Не искате да ги чуете. Добре, проведе се общото събрание. Представлявах община Бургас съобразно решението на Общинския съвет. За другия акционер, поради залог на акциите, се яви представител на Дружество за логополучател на акциите Sports Property Management AD и представителя на Sports Property Management AD, адвокат Красимир Коев, който виждате отзади в дълбочина, гласува с акциите, притежавани от Petrol Holding AD. Предложенията, направени от община Бургас за изменение на устава на дружеството, увеличаване участието на община Бургас и принципно съгласие за прехвърляне на имота апортна вноска на община Бургас на трето лице, поради гласуване против на представителя на Sports Property Management AD, не бяха приети предложените решения. Дружеството прие доклада на съвета на директорите, на регистрираните аудитори за 2012, 2013 и 2014 година, така че в тази си част изискването на Търговския закон са изпълнени. Няма промяна в съвета на директорите. Община Бургас гласува за. Представители на дружество, упражняващо правата на залогополучател на акциите Sports Property Management, гласува против. Тоест в представителство и в управлението на дружеството нещата остават по същия начин към настоящия момент с това решение на днескашното общо събрание. Някакви мотиви за вота против изтъкнаха ли? Не са довършени. Има протокол. Ще получим сега протокола, ще го предоставим на Общинския съвет. А защитени са според вас, господин Мослов, общинските, обществените интереси след тези решения? Вече не говоря качеството на частник в общото събрание. Проблемите около Черноморец, според техническата част на Черноморец, остават. Надявам се да бъдат решени. Може би това ще се коментира тук нататък и с акционери, и с залогополучателя, и със съвета на директорите. Сегашният съвет на директорите, този си състав остава, господин Събев е председател на съвета на директорите. Господин Събев, сега на... от тук на къде? Или по-старому ли? Или... нов план? За съжаление, в дневния ред на общо събрание нямаше точка да се разглежда каквото и да е на тема футбол. И това, което трябваше да се направи, е да се извади терена в незнайно какво дружество. Съответно, другият акционер гласува против и е нормално да гласува против. Тъй като няма как един акционер да каже, искам имота да се прехвърли в мое дружество. Нали? И аз може да искам много неща, но не се случва. Не се обсъжда това, което аз предложих, да създадем ново дружество, където, нали, да се прехвърлят всички права и да започнем от две група на чисто. Тези, които бяха създали инициативата Комитет за помощ към Черноморец, отказаха да участват в подобно нещо. Това, което мога да кажа, че ние като дружество ще се опитаме да участваме в група, но за съжаление нещата не зависят само от нас, тъй като имотът е запориран от съда изпълнител във връзка с вземания на община Бургас, нали, и на държавата. Как ще се процедира по-нататък, на мен не ми е ясно, тъй като той може да бъде изнесен на публично право. Аз в физическо лице като кредитор все още не съм решил точно как да постъпя, тъй като ми трябва увереност на къде ще върват нещата на тема футбол. Готови сме да отстъпим, да говорим с който трябва, но акционерите трябва да, крайна сметка, да решат. Все още съм акционер в Petrol Holding и нямам достъп до самото дружество и не само нямам достъп, до мен не се свежда информация какво биха направили те. Задълженията между Petrol Holding и Sport Property Management са ясни, откъде са. Те трябва да се уредят, за да могат акциите да се върнат в Petrol Holding. Това е, което мога да кажа. Ако
ми задавате конкретен въпрос дали в това дружество ще продължим с футбола, да. Аз не мога да отговоря заради това, че вече кредитори проявяват интерес да се получат своите пари и това означава, че и сметките не ще бъдат блокирани. Черноморец ще го има ли под каквато и да е форма? Ще се опитаме да го има. Сега те първа, след като се мина събранието и аз очаквам, че тук ще има някакво разясняване на темата футбол, а не само да се погледне от гледна точка на това какво притежава дружеството. Вече ще се води някакви разговори, най-вероятно и с кмета на града ще трябва да се проведат разговори с инициативния комитет. Ясно, че в това дружество така нещата не са сигурни. Ще има ли време за воденето на подобни разговори, тъй като първенството чука на вратата? Ами, до регистрирането на отборите в ВИА група, мисля, че има достатъчно време. Аз като казвам, че се водят, а тези дни трябва да се вземе решение. Аз бях готов да регистрирам дружество, да дам капитал, да го даря след това на хората, които желаят да правят футбол. А нека да припомня вашите намерения, какви бяха, господин Соев, да се прехвърля цялата материална собственост и започваме чисто ли? Не, това е трудно в момента. Значи всичко е запорирано, има съдебно производство срещу Черноморец, ние няма как да прехвърлям и да искаме, стига. Разбира се, ако изчистим задълженията, това вече е друг въпрос. Не мога да ви отговоря какво ще се случи с имуществото на това дружество. Нали, ние ще го пазим, доколкото е възможно това нещо. Ако има инвеститор, аз работя и по този въпрос, и този инвеститор е достатъчно надежден за акционерите, ще се предостави план, с който ще се изчистят всички задължения, ще има някакво решаване с материалната база и крайна сметка моята задача ще бъде да се опази максимално за футбол, нещо друго. Задължението, ако не се лъжа, господин Сева, бяха близо 33 милиона, от които половината сигурно са към вас. Този ред на мисли, вижте, предявите. Повечето са към мен, но това не е проблема. Виждате, футбола в цялата държава е с огромни кредити към собственици или вече бивши собственици. Просто футбола днес не е продукт, който може да спечели пари да се самоиздържа. Ако не е тази, колко са задълженията към Sports Property Management? Предполагам, че това е за наймите към за ползване на стадиона. Нали за това сте въпрос? Не само това. Не само това. Много да се видите. Близо 12 милиона, мисля, че бяха през годините. Да, там някъде са. Днес от Дюш на Черноморец заявиха, че започват подготовка на стадион Черноморец. Ще има ли пречка за това? Категорично за школата ще отделяме средства и ще запазим. Ще тренира ли на стадион Черноморец и ще играе ли? Да. Има ли други искания от други кредитори? Особено в Пума, нали, ясно е ВИК. Чува се, че и други предявяват своите намерения, искания. Има други. Удържаме за сега да не се пристъпва към продажба на отделни сгради в имота, но аз мисля, че трябва да има цялостно решение. Този ред на мисли, очарован и разочарован сте от действията и поведението на господин Николов? Не съм говорил с него, може би тези дни ще имам среща, тогава мога да кажа. До тук Общинския съвет е взел тези решения, а не кмета. Ще бъде ли обсъждана с господин Николов идеята, която вие имахте да се направи ново дружество и да се тръгне на чисто? Доколкото имам информация, едно такова предложение е внесено от Ардан Георгиев. Ардан Георгиев, след това е оттеглен от него. Но то не е съгласувано с нас. Не знам защо. Е внесено и оттеглено. Аз мога да поема ангажимент за школата, тъй като там са деца, които няма как да ги разочароваме, каквото трябва в личен план за това ще направя. Ще се опитаме да направим така, че Черноморец да продължи в група, но не мога да ви гарантирам. Все пак много други интереси, но виждате, не зависи само от нас. А каза се, че работи за допълнително нов инвеститор, нещо повече с това? Значи е ясно, че днешните акционери, Общината и Петрол Холдинг не са в състояние да финансират клуба.
Точно за това и се опитам да намеря инвеститори, които биха го правили, като разбира се, те ще имат интереси към земите на Черноморец. Малката крачка, да. която е направена днес, това е първото общо събрание от 3 години на акционерното дружество. Това е факт. Сега, вече решенията от тук нататък могат да бъдат коментирани в различен контекст, зависимо от интересите на акционерите. Явно е, че за община Бургас като акционер стои и проблема с финансирането на акционерното дружество. Искам да припомня, че общината изпълнява ангажимента си. Тези 100 000 лева за детско юношеската школа са осигурени от бюджета. Вече е въпрос на възможности на общинския бюджет през тази година да осигури допълнително финансиране, но това е предмет на решение на Общинския съвет с промяна в бюджета. Не може да стане отнес за утре. Може би резервите на бюджета не са и толкова големи, но вероятно ще се отиде и на подобно решение. Господин Киряков ли ще продължи да взема решенията в Черноморец? Няма промяна. На този етап ръководството е старото. Киряков е прокурист, което означава, че тъй като между нас ние нямаме изпълнителен директор, той ще управлява дружеството, докато помежду си можем да изберем изпълнителен директор. Спасибо, какво ще се случи с този стадион Красавец, познат от близкото минало? Освен, че ни в технически играем мачове. Аз си задавам този въпрос също. Ние сме вложили много лични средства, сърце и душа. За съжаление, вие виждате какво се случва на един футболен мач. Нито на Черноморец, нито на Нефтохимик или Нафтекс не идват достатъчно хора. Този ред на мисли, може ли тази строителна техника в близкото бъдеще може би да се пренесе насам? Защото е такива хипотези. Не, не говоря за тази, особено. Големия проект, знаете, че това е частна земя. Тя няма нищо общо с Черноморец и с футбола. Ако големият проект беше факт, но там ние 5 години, и можехме да получим нормални документи, за да имаме скици и да има обозначение точно какво представлява това, което е портирано. Ако се случи, това се освобождава като спортно стадион и всичко може да бъде. Но това кога ще се случи, не е ясно даже на мен сега.